Предстои първи домакински мач на Вихрен в втора лига след 14 години отсъствие от професионалния футбол. Какво е настроението в отбора след победата в първия кръг срещу Горна Оряховица? Настроението е добре. Свършихме добра работа в първия кръг, но не трябва да се примиряваме с това нещо. Чакаме още много работа, ако искаме да изглежда така отбор, както аз си го представям. Как премина тренировъчната седмица и има ли футболисти, които няма да могат да вземат участие в матча утре срещу Спартак Плевен? Значи, трайна контузия на Методи Костов, от тази седмица започва тренира с отбора. От предния матч имат проблеми Румен Сандев, който ще пропусне утре матча, и Кристиян Величков. И той има проблем в задното бедро, така че ще са без тях двамата. Добре, в първия кръг дебютираха доста нови момчета, както знаем всички. Привлякохме вече 11 нови. Доволен ли сте от представянето на дебютантите в първия матч? Да, доволен съм, но както казах, не само от новите, от всички ще искаме много повече. Ако искаме да сме нещо повече в тази група, трябва леко по леко да качваме нивото и не трябва да се премеряваме с това, което сме правили до сега. През последната седмица обявихме и новото попълнение, алжирският централен нападател. Той как тренира, готов ли е за участие и има ли вече картотека да участва в утрешния матч? Да, днес в последния момент го картотекирахме, ще може да вземе участие утре, а доколко ще може да вземе, мисля, че второто по време би трябвало да влезе в игра и да видим какво е състоянието. В първия мач получихте доста нелеп червен картон, стана някакво недоразумение там и сте наказан да бъдете на скамейката за утрешния матч. Смятате ли, че вашата липса от скамейката ще се отрази на представянето на отбора? Предполагам, че няма да се отрази. Това, което трябва да правят на терена, цяла седмица го работиме. Момчетата са в час какво изисквам, какво трябва да правят. Не мисля, че като съм отстрани, чак толкова ще им помогна. А и плюс това имам добри помощници, които мисля, че ще се справят. И може би последен въпрос. Окомплектован ли е състава Вихрен и смятате ли, че трябва да се вземат още нови попълнения? Ще се раздели ли клуба с някой друг играч? Завършена ли е селекцията с една дума? За този момент, ако всички футболисти са на лице и нямаме контузени, може би да, завършила е селекцията. Но предполагам, че ако излезе някой, който е много апетитен за нашия отбор футболист, може да се възползва, така да го кажа. И с наличния състав и това как се е подготвил отбора, къде виждате в края на класирането Вихрен? Поне вашата амбиция каква е? Нашата амбиция, лично моята амбиция е всеки матч да показваме по-добри игри и колкото може по-високо в класирането.